уважава България да има представителка в този турнир за жени Бигърс Петър Гърл Павър до 60 кг. Сега за последния четвъртфинал ни очаква изключително интересен двубой. Две много рутинирани състезателки. Монтанари от Франция, 32-годишна, 172 см, 72 двубоя на прославният ринг. Само 8 загуби. Много рутинирана състезателка от Франция. Изключителна кариера има. Срещу Марион Монтанари се изправя представителката на Белгия Ашли Жилсон, водена от своят изключително именит треньор Еген Осман. Представителката на Осман Джим от Белгия Ашли Жилсон на 28 години, 176 см. Професионални двубоя за Ашли Жилсон. 13 победи, 3 загуби и 2 равни мача. Еген Осман в нейния тъгъл. От Лион, Франция. Е 32-годишната световна шампионка по К1 и 6-кратна световна и европейска шампионка по Савате. С статистика от 72 победи и 8 загуби. Марион Монтанари! Марион Монтанари. Световна шампионка за професионалисти на ИСКА, правилник К1 и шесткратна шампионка на Савате. Ашли Жерсон! Реферът ще бъде Стив Смогър. Последни изставления към момичетата от страна на рефера и сме готови за начало на първи рунд в този двубой. Три рунда по 2 минути, К1. Коя ще заслужи място на полуфиналите? Ашли Жилсон, обратен гард. Добра размяна сега. Добра игра с преден крак, показва мотозойката. И много точна работа с ръцете демонстрира. Много точно, ако Гери пласира мотозойката, след което много бързо изкарва ляв десен. Много добра комбинация, много е комбинативна. Марион Монтанари. Добър ритник в областта на черния дроп сега от Жилсон. Отново още един насочен в тази зона. Но дясно круше точно попадна в брадата на Жилсон. Монтанари е много опитна. Знае как да реагира в такива ситуации. Сега ляв прав точно нанесен от белгийката, но веднага върнат. И още един точен десен прав в актива на Монтанари. Добра размяна сега с ръце отново от двете състезателки. Много качествен двубой наблюдаваме, виждате. Много добра класа показват, отклони, движение. Отново този преден крак. Владява го до съвършенство Монтанари. Много успешно блокира първоначалната стъпка напред на Ашли Жилсон. Не успява да се разгърне. Бива блокирана всеки път с крак. И веднага добавя ръце Монтанари.
отново завърши с много добра атака с ръце. Класира десен ляво круше отново. Монтанари определено е разучила играта на белгийката и тотално доминираше в този първи рунд. Опитваше се Ашли Жилсон да изненада своята опонентка от Франция, но за момента Монтанари владее мача. Има какво да каже Игин Осман на своята състезателка. Ако има някой, който може да каже на Ашли Жилсон как да спечели този матч, това е той. Всичко е готово за начало на втори рунд. Начало на втори рунд. Много тормоза с предният крак Монтанари своята опонентка и пласира много точни удари с ръце след това. По-агресивна усилта бъде Жилсон в началото на втория рунд. Добър опит за хайкик сега, добър десен прав. Екуче намира продуктите в гарда на своята опонентка. Добър спиннинг бекфист пласира. Добра размяна с ръце от двете състезателки. Добър хайкик сега от Монтанари с десния си крак. Този път не успя да, бъде успешен този спиннинг бекфист от Жилсон, но са опасни много тези удари. Много точни попадения с предният крак на Монтанари. Положението на мача, множеството удари, които нанася в областта на корема Монтанари с този преден крак, ще окажат влияние, ще извалят въздуха на Жилсон. Ще бъде затруднено нейното дишане. Това е и целта на Марион Монтанари. Методично да обработи своята противничка. Добра комбинация сега с крака. Разнообразно действие на Монтанари. Определено има много самочувствие и го демонстрира на ринга. Виждате колко рязко сменя ъгълът на атака. Успява да пласира лави ляв-десен. И сега дясно Майгериф последно от ляво круше. Сменя темпото на игра успешно Монтанари. Ако е нужно вдига темпо, ако е нужно намаля темпо, сменя ъгъла на атака. Много, много качествена игра демонстрира Монтанари, много професионално подхожда. Капка подценяване няма в играта на Монтанари. Край на втори рунд. Успя за кратко Ашли Жилсон да изненада своята опонентка, но първоначалните набези бяха много бързо укротени от Марион Монтанари. Владее мача французойката. Всичко или нищо остава за Ашли Жилсон. Иска ли да продължи напред този турнир, ще трябва този третия рунд да бъде много убедителен. В нейна полза. Много качествен двубой наблюдаваме отново тази вечер. Начало на третия рунд. Много продължава с този преден крак Монтанари. Много рутинирана състезателка, много обиграни движения има. Добър десен прав сега пласира Монтанари. Успява да пласира точно удар, точно
между ударите на Жилсон. Много добър тайминг демонстрира. Ето че третият преден кик, четвърти преден кик в областта на корема, пласира Мутанари. Все по-тежко диша Жилсон. Тези удари варят въздуха и се отразяват много. Вече сме в третият последен рунд. Натежа движението на Жилсон. Много по-трудно се придвижва. Намира решение срещу този преден кик на Монтанари. Буквално е тормози през целия матч. Виждате отново Йоко Гери точно нанесено. И последен десен прав и десен хайки главата. Ляво круше. Разнообразно действа Монтанари. Изключително ефикасно. Не хвърля празни удари. Всеки удар попада в целта. Ето ляв десен точно отправен сега отново в главата на Жилсон. Последни секунди на мача. Край на този матч. Изключително качествен двубой. Между две много качествени състезателки. Марион Мутанари наложи своята игра през целият двубой. Водеше матча. Не е двойнашли Жилсон от показаното, но играеш толкова, колкото съперникът ти позволи. А в този матч не беше позволено да разгърне потенциала си. Имаше много рутиниран и много сериозен съперник в ринга. Именно това ще бъде съперничката на българката Илиана Гълъбова в вторият полуфинал. За място на финала ще спори Илиана Гълъбова срещу победителката от този двубой. Официално трябва да чуем решението на съдиите, за да обявим, че това ще бъде представителката на Франция Марион Мутанари. Абсолютно заслужено. Марион Мутанари, победителка в този двубой срещу Аши Жилсон. И така, финал ще бъде определен от тези две полуфинални двойки. Полуфинал номер едно ще бъде между Ирен Акън от Турция и Луси Мудрохова. Полуфинал номер две, Илиана Гълъбова срещу Марион Мутанари. Тази вечер ще се проведе по правилата на WEM при рунда до 2 минути. Василия Тагал, Ирен Акън. И сега полуфинал номер едно. Синагъл. Очакваме Ирен Акън от Турция. Годишна 171 см, вече с актив от 7 професионални двубоя и 7 победи. И Ремакън от Турция. Очакваме нейната съперничка от Чехия. Луси Мудрохова в червеният ъгъл. 35 годишна 170 см. Успяхме да се насладим на играта и демонстрира тя много висока класа. Да видим ще намери ли решение на ревуса, който е подготвила чехкинята срещу Ирен Акън.
когато става двубой за елиминационен принцип. Тактиката е от много голямо значение, защото поредица от мачове е много по-тежко, отколкото един матч трябва да се мисли за следващия двубой. Турнирите поднасят винаги много тактически битки. Да видим какво ще ни предложат в полуфинал номер 1. Рима към Люси Мудрохова. Начално проверен. Добър хайкик, комбинация от крошета на туркинята. Капка страх не се чете по лицето и даже напротив започва по-агресивно. Добър лоукик, последен от крошета. Десен ляво куше и заден лоукик. Активен Акън. Вижте само какъв хайкик пласира Акън. Много е рязка туркинята. Изключително скорост притежава това момиче. Показа в първият двубой, че удря много тежко с ръцете. Мудрохова ще бъде до крайен предел затруднена от нейната съперничка от Турция. Мудрохова да наложи своят стил. Добро Майгери пласира към. Сега в главата пласира дясно Майгери към. Успява да избегне атаките. Добро коляно! Добро коляно слънчен сплит на Мудрохова пласира към. Хайкик отново точен. Към надделява в този първи рунд. Много убедителна игра от нейна страна. Много самочувствие демонстрира това младо момиче. Има и защо. Показва отлична игра, отлична подготовка. Добър кик сега от страна на Акън отново. И хубав десен прав пласира. Хубав десен прав пласира точно в главата Мудрохова. Край на първи рунд. Изключителна игра от страна Ирема Кън. Мудрохова не очакваше младата съперничка да бъде така нахъсана срещу нея. Определено първият рунд Люси Мудрохова изостава. Много сила притежава Ирема Кън, лечи се от нейните удари. Много експлозивна, изключително бърза с ръцете. Атакува разнообразно с кикове, колена, ръце. Да видим какво са ни готови за втори рунд. Опит за тежка атака от Мудрохова с ръце. Страшен. Добър хайкик сега от Акън. Майгери точно попадна в главата на Мудрохова. Страхотно дясно круше сега и последен от десен хайкик от Акън. Отново дясно круше. Много тежко. Това се Акън с много сила да прекърши своята по-опитна съперничка. Вкарва много мощ в своите удари Ирема Кън. Дали ще издържи до края да бъде толкова мощна. Това коства много усилия. Хъби въздух. Много тежко ляво круше. Тежки кикове след това на Акън.
Отново точно падение с лявото ще такъм. Много добра игра с крака демонстрира туркината. Вижте само колко мощ вкара в този удар. Пропусна, но това са много опасни крушета. Паднат ли в целта? Брухова ще бъде в тежко състояние. Тежко Майгери сега в целта отново такъм. Това се очертава като ние специалитет. Тези Майгерите към главата, които отправя. Голям процент как са точно отправени в лицето на съперничката. Ето отново Майгери за финална рунда. Край на втори рунд. Не успява Мудрухова да наложи волята си и играта си. Точно напротив, Ремакън много успешно се представя срещу своята по-емината съперничка и е много близко до финалният двобой. Само един рунд има чекинята Луси Мудрухова, ако иска да бъде замесена в матча за поясът на победителката. Двете състезателки получават много важния път си от своите ъгли. Финален рунд в този полуфинал. Решава се победителката в боя, трети рунд. Ляво дясно круше от така много точно нанесено. И кик много точен. Виждате колко уверена е Акън, чете се по нейното изражение. Много, много точно Майгери пласира. Пропусна с това круше. Коляно в актива на Мудрухова. Точно попадна това коляно. Последна минута от този двубой не очаква. Много тежки крушета от Акън. Това да изненада с това какато бери Мудрухова, но Акън не трепва пред тези удари във въздуха. Не се разбираеме, но ето вижте какво е попадение отново Майгери в главата. Отправено такъм, много точно попадна отново в лицето. Отново Майгери точно такъм. Още едно. Вижте каква мощ вкарва в тези крушета тази туркиня, само на 19 години. А какво самочувствие демонстрира. Ляво круше с сайдите, класно изпълнение отново. И поредно Майгери в главата на Мудрухова. Следни сходи на двобоя. И край на матча между Ремакън и Мудрухова. Очакваме финалното решение за победителката от този двобой. Коя ще е първата финалистка в турнира Bigger's Better Girl Power? Пореден качествен двубой в ефирът на B1B Action TV. Прекрасен матч. Страхотно представление не изнесе Ремакън. Много самочувствие демонстрира това младо момиче. Изключително добро впечатление прави в лига. Победител се съди с решение. И съвсем заслужено победа за Ремакън от Турция. Изключителен матч изнесе отново това момиче.
и тя ще бъде първата финалистка в този турнир. Разочарована е Луси Мудрокова, но тя знае, че този матч беше загубен. Знае, че по-добрата състезателка победи и това беше Ирема Кан от Турция.